Здравейте, уважаеми зрители на TV7. Намираме се на едно прекрасно място. Това прекрасно място е Римската мозайка в Стара Загора. Може би малцина са успели да я видят по ред причини. Първо, защото мястото е доста влажно и разглеждането на мозайката на този етап не представлява много приятно занимание, макар че наистина има какво да се види. И второ, защото все пак, за да може да бъде отворена тази мозайка, е необходимо да се направи заявка в Регионалния исторически музей. Но днес поводите са два и двата са хубави. Първо, на 100 години става днес точно археологическото дружество в Стара Загора Августа Траяна. И второ, по този повод, това място получи едно дарение, чрез което въздуха ще може да бъде изсушен. Оттам хората ще могат да посетят Римската мозайка. Освен това, тази мозайка ще бъде запазена за поколенията. До мен е господин Димитър Янков от Регионалния исторически музей в Стара Загора. От него очаквам да научим от кога е Римската мозайка и какво интересно може да ни предложи този обект. Здравейте! Здравейте на всички зрители на TV7. Много се радвам, че точно на днешния ден имам възможността да представя един великолепен обект на античното изкуство от нашия град. Едва ли нашите предци, когато са създавали преди 100 години музея, по-скоро предшественика на музея, на историческия музей Стара Загора, археологическото дружество, са мислили, че в нашия град ще бъде открит такъв великолепен паметник. Тази мозайка е открита още 1956 година при строителството на жилищния блок, който се намира северно от сградата на мозайката. И още тогава е взето решение мозайката да бъде запазена. Какво е характерно, може би, във връзка с историята на самото защитно покритие? То е издигнато, направено е още 1959 година по проект на архитект Тангъров и до сега то е запазило мозайката в автентичния ѝ вид. Тя е на место, не е консервирана, само е извършена едно предварително заздравяване на обрушените краища на мозайката. Един великолепен паметник на античното изкуство. Самата мозайка датира от първите десетилетия на IV век и е била включена, тя се намира на пода на жилището и по-скоро на приемната на жилището на някакъв богат жител на Августа Траяна. Има размери около 100 квадратни метра. Самото помещение, приемната на този богат жител на града, има размери около 10 на 10. Самата мозайка има няколко пояса с геометрични орнаменти. В централната част е емблемата на мозайката с един великолепен мотив, който е влязъл дори в историята на България, последното издание на историята на България. Това е известната сърничка с патенци, заедно с тези виещи си лозови листа и гроздови. Всичко това разположено, вероятно като една огледална композиция, в северната част на емблемата на мозайката. Интересна е технологията, по която е правена мозайката. Един дренаж от едри камъни, върху който следва дренаж от по-ситна смес, хорусанова смес, и накрая вече върху мокър хорусан на тази подложка са се нареждали мозаичните купчета. Тук са използвани над 20 цвята, тя е много богата и в цветово отношение тази мозайка, над 20 цвята мозаични купчета от камък, от стъкло и има и една част от червените купчета са и керамични. Но действително мозайката като изображение е една от най-богатите в България. Имаме изображение на диви животни в един от поясите на мозайката. Има във всички тези геометрични орнаменти в поясите, в крайните пояси, може да се наблюдава и се наблюдава по някакво изображение и всички те са различни. Интересно е, че се приплитат и вървят заедно
както езически символи, така и християнски символи в мозайката, които пък от своя страна съвсем точно я датират на прехода между езичество и християнство. Споменах и за защитното покритие на мозайката. То претърпява няколко етапа. През 80-те години по проект на архитект Иванов е направен подхода към мозайката, така че да може да си влиза нормално. Но това пък доведе до известна степен до разрушаване на покритието и онази част, изолираща част на мозайката върху покритието на мозайката. Това наложи накрая и със съдействието на наши приятели от Германия ние да получим един великолепен подарък точно на 100 годишната на музея. Става дума за една система за изсушаване на въздуха и примахване на солите по стените, изсушаване на влагата, подсушаване на влагата до едни много ниски нива, които ще позволят това помещение, в което е съхранена мозайката, да бъде използвано много рационално в една наша бъдеща дейност. Тоест, мозайката да бъде отворена за посетители, не само жители на Стара Загора, но и туристи, които посещават нашия град. И да се надяваме за в бъдеще и благодарение на Drymat System, немската фирма, която инсталира този малък уред на северната стена, благодарение и на него, мозайката да бъде един атрактивен обект за посещение.